когато чух песента Хел, която тя изпя преди малко, за мен това беше една друга камбана, която извести едно друго вокално въстание в българското пеене. Знаете ли какво чувствам, когато съм срещу вас в момента? Чувствам любов. Чувствам човечност. Чувствам емпатия. Vide la noche en nuestro mar, pues la noche y la América. Erano solo de la par, la bianca cielo nele. Sentì il dolore nella musica, e si alzò da piano forte. Ma quando vide la noche la nuvola, mi sembrò anche la morte. Guardo negli occhi le ragazze, dopo che aveva mare. Roberта, честит рожден ден! Мерси. Това има ли общо с този концерт или просто съвпадение? Има общо. И то е? Реших да е общо. Ми, някаква годишнина ми е. И като години, и като кариера, и като... Но, не, много бяха. Бях ги извадила, ама съм забравила. И като това колко години свира пиано, колко години пея, колко години общо правя всичко. И няколко години. Така като си ги събереш и се станат 200-300 години, то така не е интересно. Не. Най-голяма е годишната ми като живота. Оттам нататък другите са по-малки, ма пак са такива някакви кръгли. Супер, всичко е на кръгли. Значи честити кръгли годишни. Така ще те поздравя. Да, благодаря. Кажи ми какво ще се случва тази вечер. Ами тази вечер ще си попея малко с Александър Кипров. Идеята беше да бъде абсолютно на плък този концерт. Но тъй като моят приятел Орлин Радински Линча вчера дойде от Англия за някакви лични дела. И аз вчера реших, че ще имам и рок група на края на концерта, да си спомним за добрите времена. Тоест няма мърдане. Рока си е рок. Да. Сега не можеш да избягаш от себе си. Искам да ти кажа, че днеска на саундчека просто. Кеф. Правиш ли нови неща? Кеф, да. Ще не изпееш ли днеска нещо ново? Ами, може би не още. Не. Тоест ще се виждаме отново, когато представяш нещо ново. Да. Клипче и така. Да. А какво ти предстои това лято? Ми мисля с тази програма да... Турне? Малко, да. Тук там е. Има интерес в някакви хора. It's easy if you try. No hell below us. Above us only sky. Imagine all. Love of my life.
Смисъл е да се прави музика по всяко време един и същ. Някои хора имат нужда да го правят. Защото ако не го правят, заминават и си отвитат. Ти от време на време изчезваш, появяваш се, изчезваш, появяваш се. Когато изчезнеш, с какво се занимаваш, какво правиш? Преподавам в музикалното училище. Пеене и в надфис. Вокални техники. Още артистичното семейство се занимава с... Да. А защо не си направите, Ника, ти и Росен, нещо съвместно? Като семейство? Ми не съм... Не сме го мислили никога. Ника тази вечер, между другото, ще пее с мене, но Роса няма да танцува. Изолирани сте, таткото. Ами добре, на добър част от целият екип на БГ Радио и се надявам да се виждаме по-често. Благодаря ти. Поводи. Меси. I think to myself, what a wonderful